Активирам заземнително устройство. Активация завършена. Време. Сега или никога. Квинтесенция! Работи. Не мога да повярвам. Заземителят работи. Добре. Добре, концентрирай се. Сърце, душа и ум се сливат в едно тяло. Тук и сега. И хармонията ги обединява в едно цяло. И непринудено с волята ми ще се заземя и корените ми в тази солидност. Внимание! Заземнителното устройство стоя принудително. Операция заземяване. Не, какво се случи? Какво стана? Компютър, възстанови операция заземяване. Възстанови я! Команда отхвърлена. Тази операция не може да бъде извършена. Нужно е спешно пренастройване на окуляра. Окулярът? Аз не си спомням какво означава това. Този глас. Аз знам кой е този. Гласът на Жатобас? Не, това не е възможно. Това не е истина. Компютър, започни защитен протокол 0358. Хайде, работи! Хайде! Достъп отказан. Тази операция не може да бъде извършена. Изключване. Не се страхувай. Последвай ме. Омега, аз съм Истерико. Знам, че си объркан и не знаеш какво се случва, но моля те да ме изслушаш. Причината за твоят неуспех да се заземиш е неясна, но не се страхувай. Трябва да ми повярваш, Омега.
Моля те, умолявам те, направи го. Аз знам как мога да ти помогна. Ти заслужаваш да успееш. Заслужаваш помощ. Заслужаваш да се заземиш на правилното място, където ще успееш да достигнеш до зенита на твоите възможности и способности. Не се отказвай. Не и сега. Довери ми се. Това е вярно, кадет. Ние сме тук, за да ти помогнем. Не се страхувай да поискаш помощ от приятел. Той не изглежда добре. Нужна му е регенерация. И то възможно най-скоро. Имаш право. Нибиро, трябва да се върнем обратно в нулева. С най-голямо удоволствие.